В сградата на Националния археологически музей при БАН е открита изложбата Zen Art. Събитието се организира по случай 50 годишнината на художника Красимир Тодоров. На изложбата за първи път са показвани пред българска публика Zen Art скулптури, изпълнени в уникална Zen Art технология. Но какво точно означава тя? Експозиция е резултат на една необичайна технология. Предполагам, че не съм единственият любопитен зрител, който се интересува какво точно означава тя и как са направени фигурите, скулптурите, пред които сме застанали. Технологията, която представяме в момента в Археологическия институт и музей на БАН, мястото не случайно е подбрано, между другото, защото тук се опитваме да покажем постиженията, техническите постижения и фактите, които са свързани с възможността тази технология да бъде мост към бъдещето. Всъщност ние показваме продукти, които са копия на музейни експонати. И тук човек може да види най-добре и да се постави действително до каква степен тази технология дава възможности за възпроизводство от дигитален аспект в материален аспект. ZN Art. Това е технологията. Всъщност какво представлява? Ще покажа така. Ето, ако обърнем внимание, значи това е една... Изключително монолитната монолитната фигура се състои от парченца. Piece by piece, така както Господ е направил земята, step by step, piece by piece. И всъщност идеята на технологията е, че в съвременния свят ние живеем в едно много динамично време, в което X, Y и Z е системата, в която ние сме живяли. Благодарение на български ум, всичкото това нещо се трансформираме в 3D, т.е. в цифров вид, компютърен вид. И там ние гледахме постижения, които са като аватар, които са страхотни неща, постижения на човешкия ум и технически способности. Но в същото време всичкото това нещо е една идея, една описана идея. И в описанието на тази идея, според мен, отсъства възможността човек да се докосне. Наистина да се докосне до тази среда. Което човек винаги иска. Абсолютно. Значи компютър си компютър, но написаното остава, или както казваме. Всичките тези документи, които са необходими, като книги, те са неща, с които ние всеки ден да имаме необходимостта да контактуваме. По същия начин, в момента идеята на тази технология да въркнем в този дигитален свят, да си реализираме идеите, да ги опишеме в един вид и да ги извадим и да ги материализираме. И всъщност това е идеята на ZN Art. Аз искам да покажа, ако удобно. Значи, ето, примерно, един продукт, който е направен. Това е маската. От тази страна е маската от Разград. Това е идеята на технологията. Всъщност, ние наистина сме достигнали възможността да кажем, че може да направим абсолютно всичко достъпно за всеки. Какъв е пътя на изложените експонати извън това пространство? Извън изложбеното пространство? Ами той път е дълъг. Между другото започва преди 10 години, когато аз реших, че всъщност моя път като художник, като дизайнер, така ще мине изцяло в тази посока, защото считам, че това е най-перспективната посока за развитие на твореца. Не случайно мисля, че ние знаем в историята, Ренесанса идва тогава, когато има нови технически възможности, когато се строят сгради, когато има възможността талантите да се развиват. В този свят, сега в момента, ние се намираме на една гранична територия, в която технологиите идват, дойдоха, засипаха ни. Ние трябва да може да се възползваме от тях. И всъщност момента на реванша на човека към машините в момента е точно сега. Ние трябва да се реваншираме и да извадим продукти, да извадим това, което искаме от машините, да направим периферията така, че да ни служи. И в този момент аз мога да кажа, че съм абсолютно убеден, че технологията, независимо дали е изцяло българска, защото мога да го кажа това нещо с пълната отговорност, ще дойде момент съвсем скоро, в който това ще бъде световна идея. И е много хубаво, ако ние българите, подкрепиме тази идея. Не защото аз съм българин само, а защото считам, че едно такова начало от тракийската култура е много важно да ни даде пътя
за да изградиме малко по-различен морал, малко по-различен дух, да имаме малко повече достоинство. Защото лично на мен не бих казал, че то ми е достатъчно в момента. Епохата, която ви предизвиква в момента да продължите да я съчетавате с постиженията на тази технология? Ами знаете ли, тази технология е безкрайна. Значи аз мога да кажа, че картините, които така нарисувах последния месец и създадох последния месец, те показват от минус безкрайност до плюс безкрайност епохата, в която ние се вписаме. Каква е идеята ми? Ние пускаме, т.е. аз лично искам да пусна мост към миналото, да покажа всичко, което е най-красиво, най-естетично, всичко, с което мисля, че всяка една нация би се гордяла, да се докоснем до него по този начин, за да можем да имаме път и да го разглеждаме като един нов продукт, който да го вкараме в съвремието, в бъдещето. Това е пътя, защото картината, която най-така лично за себе си като творец признам, това е когато Бог погледне към небето. Тоест това е Зевс, който е главата, която е в пустинята паднала и воинствено настроените люди я подминават като вече едно минало. Това, според мен, не трябва да се случва. И мисля, че ние трябва да се научим преди всичко да уважаваме културата, истинските стойности, за да имаме бъдеще. Това, което виждаме, е същата технология, само че материал е сменен. Тук съм експериментирал с моя автопортрет, защото много важно е, за да се види, че освен тези неща, които ние показваме като продукти, като ритони, като примерно шлема маска, който е направен с възстановен по снимки, черно-бели снимки, ние можем да правим съвременни неща, които нямат нищо общо с миналото, с тракийската култура или с другите цивилизации, но в същото време те могат да си носят привкуса на новаторство, защото това нещо е форма, която е обработена тримерно и е вкарана в стъклото с технология. Значи това дава възможностите, както виждате, на един много малък формат да бъде разиграна една наистина доста подробна форма. Ако ние увеличиме формата, ако ние искаме да постигнем по-големи подробности, разбира се, че това нещо е въпрос на дизайн и на идеи. Но тук най-важното, което е, че всъщност художника се явява генератор на идеи, а всичко останалото е периферия. И се гарантира, че това нещо ще бъде точно така, точно в такава форма, точно в такъв размер, до микрони. Всичкото това нещо е техническа среда, която обаче помага на изкуството, на духа да развие потенциала на съвременното общество, на младите хора, защото те са надеждата. И това, което е много интересно, в компютъра цялата информация, която съществува, тази, която ги блазни, да ги накараме не само да си играят на компютър, ами и да материализират своите мечти. Това е Зетан арт.